Ladies and gentlemen, welcome, welcome, welcome to Bulgaria! Здравейте, казвам се Сияна, идвам от България, град Пловдив. В момента се намирам в болница Авиценна в град Истанбул. Болница, която ми беше препоръчена и изключително много харесах отзивите, които ми бяха дадени. Също така и харесах резултатите на моята приятелка, която беше преди мен тук. Аз също ще направя една промяна. Първо, което искам всъщност да кажа е, че в самата болница бях посрещната с изключително добро внимание от персонала и изключително се чувствах като у дома си и нямаше нещо, което да съм поискала и да не бъде така. И сега ще видим какво предстои. На нашата пациентка преди 2 дни премахнахме гръдните протези и извършихме реконструкция с по-големи протези. В момента пациентката ни е на втория ден. Ще направим прегледа. Сега си говорихме тъкмо тук с всички, как гърдите ми са били хубави, но са станали още по-хубави. Това, което аз изразих е, че съм се доверила на най-добрия доктор тук и точно това съм и очаквала и такъв резултат виждам. Здравейте, вече съм няколко дни в болница Авиценна и се чувствам изключително добре. Още на втория ден не усещах абсолютно никаква болка. Първия ден нормално след опойката бях по-успана, но се разхождах още на втория ден, нищо ми нямаше. Сестрите бяха изключително любезни, не получах толкова много внимание. Постоянно стаята е изключително уютна и защо не можеш да усетиш, че си в болница, което наистина допринася за по-бързото възстановяване. Носят ти храна 3 пъти на ден, което е много удобно, защото самата храна, която те имат, е предоставена специално за пациентите. И наистина болница Авиценна ми даде една много голяма грижа към мен, която да се почувствам много добре и разбира се ми помогна за бързото възстановяване. За което съм изключително благодарна и съм изключително благодарна на доктор Кая, който се твори наистина голямо чудо и се чувствам страхотно.